Здравейте на всички от YouTube, това е Afrohead на 36 и днес при мен е Стил 99, с когото ще играем мапа на Venom Dell 961. Да почваме. Взимам дърта стойка. Добре. Ще се прехвърля и тук. Ще да Останалите неща ли да взема? Вземи, да, че отиди направо струши честа, служи ги в стаичката. Нали я знаеш, Кари? Да, бе. Окей. Така. Тук ще труша. О, падна дърт. Добре, тук на този мап не ми засича. Кефарско, брат. И то клипа не ми засича. Не мога да разбера, снимам с бандикам и ми засичаше. Гадно. То, в смисъл, не ми засичаше, а ми прещраква. Той сега леко ми прещраква. Ама не е чак толкова много. Ти, защото са включени там. Тук взимам дървото. Чай взема повечкото дърт. От тук те ще ни трябва да дърт, за да се прехвърлим към другите. Така казвам, топки. Топки. Очевидно е. Да. Ти как събираш дърта, бе? Що там, бе? Що там събираш дърта? Еми тъй. Отдолу. Отдолу Отдолу ни дей, ела отгоре. Добре. Отгоре събираш, защото отдолу... Де я знам. Макар, че даваш много яка идея. Да изкопаем всичко просто. Ай, стига. И тук те само ети да направим и тия. Тук е някъде. Толкова. Стига там нататък, не дей повече. Прекалено много дърти, маме. Аз там долу се чувствах като някакъв червей в ябълка. После ще вземем айрана. Защото ще ни трябва така. Тука... Честа, що той си сложил? Кой си? Аз ли да взема бутушките или че? О, тунеля там съм ми включил. Защото аз ще умра много пъти. Окей. Честа ще го струша. Добре, стойка, можеш да го върнеш. И защо пак в мене? Слагай го направо до нивата. Те взимата го направим, за има просто много място. Да, имам дърво. О, 10 дърво. О, защо взех? О, мен. Къв съм тъп. Нищо, сега ще направим един workbench. Не сам да не падна. Пусна му отгоре. Добре, това е добре. Ти пък нямаше тумина там са. И да се мачкате кретените от четвъртата дънджана. Да, от 4 дънжана. Той има 4 дънжана. Дънжана. Къде са? Вземем дърта. Значи, единия е там горе дървения. Другия от тук... Другия не го знам. Там е. Там. Те са такива, като е то с дървения. Зад тебе. Те са в такава форма са. Обаче там тъй няма да е. В смисъл там на тях няма неща отгоре. Няма дървета, няма такива неща. Там до диамантите му стигнем, обаче сега трябва да... То е много рано още. Да. Че, ще направя една кирка. Къде да отидем? Сега ще покажа. Да вземем айрана. Добре, аре. Ще направя стълба. Аз мога само да те гледам, защото... Що е? Защото нямам кирка. Те са навънка всичките, човек. Чувам ги от тук. Кръщят. Нашите ли, бе? Същите. Той
То с кои са там с тия чувства? Тук има лут и ледър неща. Ти ги дам? Не. Добре, Що значи ще да ги се слова на умрам, мене. бе? Добре. То няма смисъл, като паднат всичките неща. Не играем забавление сега. Имам един стак дърт. Добре, тук ще трябва да се издигна. Ще се направя каменна кирка, защото... Опа, оти назаре, защото... Давай. Ей така. Ама, тук не мисли, че. О, нищо. Ми правиш тук като влизам. Тук... Той е като скайблок. Малко по-трудно ще засича вече. Яко. Са ти смухи, бе. Добре, копаем айрана. Тук чест ли е? Да, бе. Аз го взех, то там са паднаха ледър нещата, плюс лут. О, само да не е паднал някой айран. Дано да не е паднал айран. Що точно определен брой ли? Аз Не. съм тук. Честа го, може да го оставиш тук. Честа може да го оставиш, защото... Ще го ползвам като стълба, нещо такова. Честа ли, бе? Да. Так няма как да сложа. Е така, готово. Хе-хе. Такова е са. И аз такова се скучи. Готово, като преди, както играхме, А сещаш там се. долу какво е точно? Там е като островче. Там... Кой има? Санд. Главно санд. Има честове отгоре, има честове там. Аз бях стигнал, че не си ли гледал епизоди? Точно последния не. То в последния се легавях и отидах в дънжена и тогава разбрах, че съм на Peaceful. Какво правим? Тук може да се направим и от тези тапаци, бе. Но пък ние нямаме такова. О, да учим Clay Soldiers, бе. Ние нямаме мода, бе. Clay Soldiers пък нямаме мод. Защо ти викаш, че ние сме паци? Снежните човеци. Не, бе, защо тъй правиш дърта, бе? Чакай, бе. Добре. Аре, копай. Не, на мен ми и за друго. Добре, отивам да взема кол. Къде беше той? Ей тук. Аз ще събирам, докато не събера 2 стака дърт. Тук те, между другото, прикола също има чест. То на всяко такова има чест. На всяко такова има чест. Яко. Тук пише, тук има малко торчове и айтеми. Малко торчове, 64, бъкет, 2 pumpkin seeds, 2 melon seeds, 10 wood, 1 sapling. Майко, тук не са малко неща, бе. Човек Ендерман. О, шит. Току-що до мене се телепортна. Обаче... Ти клякай малко. Добре, след малко спирам клипото, самата програма ще ми спре клипа. Защото 10 минути един клип. Кой е във вас? Никой бе. Лего имам бе. Не. Добре, стой кус, идвам. Имам един айрон. Ти си осветил ли, бе? Как? О, чаркол. Имам и торчове вече. Ето,